Филе от лавра по-шефски. Хайде да почваме. Вкусът на пушената риба с сос от домашна горчица. Просто върха. Когато поръчам риба от Куличка БГ, гледате как изпращат рибата. След и миксър, същата платформа. Без усмивка и безплатна доставка. Това е наистина мечта на всеки готвач. Как пристигна рибата студена, както трябва. Филе от лаврак. Сол, пипер и веднага в тигана. Филето в страната на кожата. Винаги. Красната риба ще изпращам я на следващо ниво. Също взех от Количка чипс за пушване на риба. 10 минути. Същия тиган. Бял лук, чесън и перченце див копър. Бяло вино 200 мл. Една лъжица домашна горчица. Сметана 200 мл. Малко грах. Сол, пипер, масло, копър. Тих огън за 10 минути. Избрах от Количка тези светни мини моркови. С малко зехтин, сол, чесън, малко вода. Имам целина. Ще направим чипс. Малко сос. Чипс от целина.